Дойде моментът на истината. Ето ги първите резултати от Exit Poll. Започваме с Alpha Research. Прогресивна България е първа с 37,5% или гласовете на повече от 1 милион и 100 хиляди българи. ГЕРБ-СДС е далеч назад с 16,2%. Следват Продължаваме промяната Демократична България 14,3%, ДПС с 8,4% и Възраждане 4,9%. И още една партия над бариерата от 4%, БСП с 4,1%, т.е. влиза в парламента, макар и с абсолютния исторически минимум от гласове за левицата. АПС е с 2,8%, Величие виждате с 2,7% и новата партия Сияние 2,6%. Има Такъв народ на Слави Трифонов, едва 1% от първа сила преди 5 години, днес на 11-то място. Сега ще видим и процентите на Market Links. На върха пълен консенсус с Alpha Research. Същите 5 партии, но с малки разлики. Прогресивна България 38,9%, резултат какъвто никоя партия не е постигала на нито един от последните 7 предсрочни избори. ГЕРБ-СДС 15,4%, ППДБ 13,6%, ДПС 7,5% и Възраждане 5,1%. При Market Links БСП е точно на 4,1% и влиза в парламента. МЕЧ 3,2%, Сияние 3,2%, Величие 3% и Има Такъв народ с 2%. Останалите формации под 2%. Ето я отново битката на генералите. Румен Радев влезе в тези избори като фаворит в проучванията и Exit Poll-ът потвърждава прогнозата. Отново процентите. Прогресивна България е с 37,5%, ГЕРБ-СДС 16,2%. Според Market Links разликата между двамата фаворити е по-голяма. 38,9% срещу 15,4%, почти 13% пункта. Имаме консенсус обаче за подредбата на фаворитите в тази изборна нощ. Радев е първи, а Борисов втори.